Гледам новините току-що по BTV за уния трите лекета миризливи, псевдогангстери, хомобандити в мола, пуснали ги на свобода днес. И им гледам изказванията на родителите им. Аз направо не мога да повярвам. Те говорят, децата. Децата, какви деца, бе? Вие виждате ли, че това са изроди, бе? Те от сега са изроди. Не за първи път ги виждат в мола, познават ги, вие какво ги... Малките деца да клеветят детето, адвоката се включва да обяснява, че той, който е малолетен, било мъничко човече, което направил грешката, се качи да плюе и обясниха, че сервитьора, който е с комочо и в болница, не знам си колко време, всъщност той ги е бил тях, разбирате ли? Те не са нападали. Те са се отбранявали. Разбирате ли го вие това нещо? Тия гъменчета ликьосани, вместо излизайки оттам и прибирайки сега вкъщи да им строшат кокалите, бащите им, той ще вика децата. Какви деца? Това са проектоизроди, бе. Какво очаквате да стане утре от тия нищожества, бе? Майката застанала с тъпата си физиономия там и тя обяснява децата. Какви деца, бе? Детето ти е той е непълнолетен, с боксове се разхожда в мола и не му е първа подобна проява. Ти нормална ли си? Той утре ще стане на 18, тогава вече ще... Или вие ще продължавате си затваряте очите да ги толерирате тия неща, вместо фанете ги смачкате от бой, докато е време, още докато можете. Или да предприемете някакви мерки. По-добре се скри и не казвай нищо по телевизията, бе. Не те ли е срам да излезеш и има кадри, които се излъчват по телевизията и се виждат тия как ритат като изроди. Ритат момчето, което е на земята. Децата. Какви деца, бе? Аз съм потресена от... И после на въпросния ми клип, който събра толкова много гледания преди време, в който обяснявам на родителите за скъпоценните им дечица, че още от малки с това оставяне без надзор, ето в какво се превръщат. Толковито родителите, такива и децата. Щом имаш очи да се покажеш по телевизията и да защитаваш това леке, вместо му избиеш зъбите у вас и да ходиш наведена глава да те е срам, нямам какво да кажа повече. За децата. За такива, бате, бой до пръсване. Да.